Включвам се да ви покажа два нови грим продукта, които си взех. За единия мога да дам вече мнение, другия все още не съм го използвал, тъй като е съвсем нов. Първият е тази пудра на Bourjois Always Fabulous Matte Shine Control Anti-Brilliance. Тази пудра е 10 грама и е номер 108 Apricot Ivory. Вътре в нея пише, че има витамин А, С и В5. И да ви кажа, формулата е много лека. Сега ще я отворя да ви я покажа. Ето, отворих я на пръста. Лекичко. Много леко се ръдно. Много е финна така. Да ви кажа, хареса ми пудрата. Взех я намалена на 10 лева от EMAG. Сега мисля, че са на 15, но аз я вземах малко преди... Не знам преди колко време я вземах, но си я ползвам и ми харесва. Втория продукт, който му е нов и все още не съм изпробвала, е тази очна линия на Maybelline. Tattoo Liner 36 часа, дълготрайна, хидратира и какво пише тук? 710 Ink Black Noir. 2,5 мл е. Ето какво представлява. Отзад какво пише, да видим. Къде е произведена? 6 месеца така. Къде в Чайна е произведена? Къде да е произведена? Това е. Какво е това? Не. Добре. Не мога да кажа още нищо. Сега ще отворя да ви покажа какво представлява вътре. Погледнах естествено. Ето какво представлява. Връхчето е меко, не е твърдо. На връхчето, което е мекичко. Изпробвах на ръката си, сега няма да се цапам, но харесва ми. Най-вероятно утре ще се гримирам с нея. Тя ми е съвсем нова, не съм излизала след това. Ще си гримирам с нея. Ще ходим до... Аз ще ви кажа по-късно къде ще ходим. На едно място, в един град ще ходим. Сигурно ще снимам нещо, защото до сега не сме ходили там, но като се включа ще ви покажа. Сега ще ви покажа едни дънки, които си взех от Експлози. За първи път пазарувам там. След малко ще ги извадя и ще ви ги покажа. Ето ги дънките от Експлози. Значи на камерата изглеждат малко светли, но всъщност са тъмнички, не са светли. Не знам защо така изглеждат. Марката е Redress. Номера е S. Тук имаме защити допълнителни копченца. Не се отваря самия джоб, то е пришито. Ето, пришито и не се отваря. Отпред. Памучни са. 91% памук. Много са удобни, между другото. Много. Аз точно търсих си памучни дънки, даже съм си харесала. Може би още един-два чифта оттам съм си харесала. Бяха намалени от 60 лева на 45 лева и аз се възползвах. Доставката е 6 лева. С секунд пристига с преглед и тест. Значи да ви кажа, много са удобни дънките. Памучни дънки са си удобни дънки. Не като тези другите, нали ги знаете какви са там материи. Тук съм ги подгънала, защото са ми дълги. Естествено, те всички дънки са ми дълги. Но определено съм много доволна. Аз от известно време гледам сайта на Експлози, но все не се престрашавам да пазаря оттам. И аз не знам защо, но като ги загледах те с намалените дънки, те сега са и на мода това с копченцата. Аз си взех един клин за лятото с сини зипчета. Аз ви го показах. Сам, че той не беше, той от друго място купуван. Пък тези дънки имаше изчистени, има долу едни дънки с зип отпред и тук е раздрани долната част. За тях се чудя. Не знам да ще ги взема. Има и други черни изчистени дънки без копченца, от които мисля, че има останал сам най-малкия размер. Гледах и за дънкови поли, ама да ви кажа честно, те са някакви варианти, дълги, къси, нали? Хубаво, къса пола търся, но или средни такива, средна дължина, но са само в синия оттенък. Или той, което го има, ако има случайно черно, не ми харесва, пък аз искам черна памучна, да мога да я съчетавам много лесно с тениските. С потниците, нали, да си ходи с всичко, защото синя пола не си ходи с всичко и не искам, аз имам синя пола. Та да ви кажа, наистина не знам защо така на камера изглеждат много светли, но дънките са тъмни.
Тъмни са дънките въобще. Цвета, който сега гледам на камерата и което е реално, не е същия цвет, да ви кажа. Черен цвят. Ами това е, хора. Еската стана ми, горе ми е точно по хаша, горе ми е добре. И тук само в задната част отзаде към коляното е малко леко по-широко, но не е проблем. Не искам да ми стягат прекалено много все пак дънките. Достатъчно прекалено впити дънки не искам. Значи само тази част надолу ми е леко широко. Но добре, харесват ми. Много са удобни, памучни дънки са си удобни. Няма начин, 90% памук са. Включвам се да ви покажа какво си поръчах последно от намаленията в About You. Имаше доста намаления, но тъй като аз търся главно дънкова пола, някаква памучна пола, си поръчах тази. Мисля, че беше даже предпоследната от тази, от най-малките. То и от другите нямаше вече. Номер 26, най-малкия. Марката е Urban Classic. Както казах, има доста голямо съдържание на памук. На камерата, както дънките, които съм ви показала, изглеждат по-светли, но всъщност дънковата пола е по-тъмна. На камера изглежда светла. Ето и отзад ще ви я покажа. Има си две джобчета. Даже ето не съм си махнала и тези работи. При 30 лева, нали, имате безплатна доставка, което е много хубаво, и безплатно връщане имате в рамките на 100 дни. Преди малко ми дойдоха новите обувки. Поръчах ги от Калапот. Март месец имат намаления и аз се възползвах. От тези имаше и бели, но ето да ви ги покажа по-близо. Ето така. Обула съм и с стерлички. 36 номер са моите. Сравни ги веднага с тези предишните. Подметката е абсолютно същата дължина. Отговарят се. Ето в тази кутия бяха много добре опаковани. И доволна съм. Търсих си някакви нови, тъй като тези все пак са малко поизносени. Тук малко съм поразхвърляла. Ето, отворя ги, пробвах ги и съм и тъмън. И съм доволна. Като гледам съшити, има конец отстрани. 36 номер са моите. Пробвах ги. Удобни са. С чорапче, нали ги обух. Мекички са отзад. Отдолу са мекички. Не знам каква е постелката, но определено ми харесват. Добри са. Сайта, както казах, и Калапот. И така, да добавя още малко покупки за лятото. Ще започна с тази пола панталон, която е закупена от Синсей, заедно с тези панталонки. Номера е 32, най-малкия. Денима е дебел. От тези свършиха, между другото, изкупиха и като топъл хляб, защото наистина са много хубави. Аз си добавих тук едно копче, ако реша да я дигна и отпред се изравнява. Ако реша третия копчен са настрани за копча, ми идва малко напред. Два джоба отпред има също. Ето отзад има два джоба, какво представлява. Много добре ми сидят, много се харесах. И тъй като исках някаква черна тениска, все още не бях си взела, а исках, мисля, че се съчетава много по-добре с черна тениска. Въпреки, че и с някои бели става от моите, но аз исках и някаква тъмна. Ето тази тениска си взех, най-обикновена тениска, закупена от Експлози. Цената е 14 лева. Размера е еска, малко е и тя омачкана. Все още не съм я носила, между другото. И мисля така, като я подпъхна отдолу, нали, вътре, и така да си я съчетавам. От този вид има още една специално. Тя е много светла също. По-тона е тъмен, черно, но всъщност е много светла, не знам. Но тази ми хареса много повече от нея. Мисля, че има, но тази е изкупена. От Синсей си взех и тези панталонки, които са много ефтини, някъде около 12 лева, не помня точно, нещо такова бяха. Черни, на камерата изглеждат светли, но са черни. Мисля, че имаше и други цветове, но аз исках такива да съчетавам с светлите си тениски, тъй като много. Тук на кръчола малко ми е широко и не ми харесва и мисля, до тук така нещо такова да го намаля, но ще видим как ще го направя. Но иначе горе на кръста ми става, размер е XXS най-малкия, точно ми става, две джобчета има,
Абе, много са хубави. Сега и тях не съм ги носила, нали, защото не съм ги оправила. И те са омачкани. Има съдържание на лен, така пише. Абе, хубави са за тази цена, просто са чудни. И последното нещо сега, което съм ми приготвила и взех си едни от Експози, заедно с тениската си взех едни дънки за лятото. Водят се push-up дънки. Имах един етикет тук и пише push-up дънки на тях. Те са много тъмно черно, но и те изглеждат много светли на камера. Еластични са, високо съдържание на памук, еластан или кра, може би имат, не помня. Марката е Moon Girl Premium Denim. Размер XS най-малкия. Еската беше свършила, но аз така ли, иначе мен еската щеше да ми е голяма. Сега ще ви покажа отзад как изглеждат. Не съм ги обувала още, утре ще ги обуя с ефте, имам излизане, утре съм рожденичка, между другото. И мисля да си ги облека, съм си харесала точно с какво отгоре, ще ги съчетая. Ето вижте как отгоре е така, дали това е пушапа, не знам, точно не му разбирам, но ето, аз съм ги подгънала, защото те са дълги, но са много еластични, много са удобни, много ми харесват. Да. И копченцето е много хубаво. Включвам се да ви покажа каква нова спирала си взех. Пак на Maybelline си взех, да? Това е старата, аз съм ви я показала, но аз напоследък не слагах и много от нея и тя като цяло вече замина. Не става вече тази и си взех нова на Maybelline Sensational Very Black. Имаше някакъв друг вид, тя беше по-скъпа, тази беше намалена на 13 лева, но тази ми хареса повече заради четката, защото тази е с права четка, а тази е с извита четка и по-лесно се извиват миглите, когато се слагам от нея. Вече втори път се слагам и мога да кажа, че ми харесва, определено ми харесва. Преди малко ходих до Спири да си взема една пратка на Heavy Tools, една раничка си поръчах, бяха намалени. От нея имаше черна и нещо от рода на пепел от роза, не знам точно какъв цвят се води. Тя по-скоро е за лятото, другата. По един брой бяха и двете, така че аз взех тази последната. Ето я. Отпреде има едно джобче, но няма цип, което не е много хубаво, но вътре няма никакви прегради. Цвета е на зипчето е златисто, че трябва да го махна. Оправих си дръжките отзад да са ми удобни. Пробвах да натикам какво успях да натикам. Портмонето си сложих, гланца си сложих, телефона бях пробвала, тук на дъното го сложих, ключовете, една турбичка. Успях да сложа едно шише за вода от мъничките, които са 500 мл. И с малко зор се слага и още една турбичка. Но да ви кажа, в сравнение с другата ми е малко по-малка. Сега ще ви покажа и другата. Ето да видите разликата. Тази е малко по-голяма. Тази е по-малка, но аз се взех за когато се обличам по-спортно. Ще ми е по-удобно. Пък тази е малко по-голяма, събира малко повече неща. Вътре си има преградките, всичко си има. Но тя е малко леко по-официална. За спортни дрехи не става. По-не ми харесва. А тази ще ми е много добре с нея. Само дет няма никаква преграда. Може една преградка вътре да сложат, но това е положението. Тази е последната. Само от пепел от роза остана една, но да си я вземете няма да съжалявате. Като цяло ми харесва. Доволна съм. Бих да спомена откъде си я поръчах. От Fashion Days, но не от епичните им намаления. В момента има епични намаления. Преди това я поръчах. Малко преди това. Иначе като цяло дойде бързо, мога да кажа. Понеделник, мисля, че вторник я поръчах. Четвъртък беше в офиса. Аз даже, те ми дадаха дата петък, събота, но да. Дойде по-рано, даже се очудих и оправих се, отидах и си я взех. Ето тук има логото. Heavy Tools. Тук хубаво беше да има едно зипче по нея, но както и да е. Махнах лепенката. И така. Включвам се да ви покажа майка какво ми подари. Ето тази тоалетна вода от Avon. Passion Dance. На нея си вземала някакъв
шампуан, а на мен една туалетна вода. Пише, че съдържа роза, сандалово дърво и черен нарцис. Малко по-различен аромат е. Не е сладникъв в никакъв случай. А пък вчера си взех, тъй като пастата ми свършваше и шампуана ми също свършваше. Си взех тази паста на Елгидиум антиплака. Използвала съм я вече, мога да ви кажа, че ми харесва. Не трябва голямо количество от нея, много малко. Ако самата четка ви е хубава, доста са пени, хареса ми, няма флор в нея. Аз и за това я взех, проверила съм отзад. Има други видове на Елгидиум, които са с флор, но тази специално против плака няма и пише, че за 3 седмици уж подобрявало, нали, това проблема с плаката. Аз като цяло нямам много, кой знае колко, но все пак си взех с хлорхексидине. За 8 лева някъде взимах. Това шампуанче на Nature Box, тъй като аз съм ползвала и първия ми беше с нар. След това си взех с авокадо. И в момента превършвам този с арганово масло. И реших да изпробвам този с черешови семена или нещо такова пише, там не помня. Изглаждаща някакъв изглаждащ шампуан. Те по принцип всеки шампуан си има и балсам, но от балсамите им все още не съм изпробвала. Ето колко милилитра е. Мисля, че и този ще ми допадне. Много хубаво мирише на череша, просто страхотен аромат. Но него още не съм го ползвала, но съм сигурна, че ще ми хареса. Преди малко се върнах от Спиди и с нетърпение си отворих пратката. Този път какво си харесах от Озон. Тази поръчка е от Озон. Започвам с тази маска 3 в 1 на Garnier Fructis. Cocoa Butter Hair Food, тъй като балсама ми свършваше и си търсих някакъв продукт, разглеждах. Пък и в момента и маска нямам. Това ще ми свърши много добра работа. Ще го отворя след малко да ви покажа колко е гъстичко. Какво пише за него? Интензивно подхранва, заздравява, хидратира в дълбочина, 97% съставки от естествен произход. Как може да се използва? Като грижа преди измиване с шампуан. Стоите 10 минути с тази маска и след това измиваш обилно с вода. Като интензивен балсам седиш 3 минути и измиваш и като маска седи се от 3 до 5 минути. Какво съдържа? Сега слънчогледово олио, кокос, какао, шея и жужоба. Сега ще отворя да я погледнете. Ето. Много е гъста, да не ви казвам как хубаво мирише. Просто може да се изяде. Погледнете. Разфасовката е, мисля, че не казах колко беше. 390 мл разфасовката. Голяма е. Дълго време може да се ползва това нещо. Определено мирише хубаво, гъстичко е. Надявам се да съм доволна. Така. Другия продукт, който си харесах, е този парфюм на Avon. Предполагам, че всички го знаете. Всеки, който си е поръчал от Avon и има досег до Avon, ги знае тези бестселери. Аз избрах този оригинал на Today, Tomorrow, Always. Те има и други видове, нали? Голяма разфасовка. Цената е 39 лева и някакви стотинки. А на тази маска беше 10 лева и нещо намалено. И прецених, тъй като 50 мл бяха 26-27 лева, а това беше 39-40 лева, си взех големия парфюм. Ето и кутийката. Сега ще ви прочита какви нотки съдържа този, ако не знаете. Композиция на аромата: нероли, пеперуден храст, хибискус, копринен мускус и кедър. Мирише много хубаво. Силен е. Съвсем лекичко си пръснах на бузата и да не ви казвам как смърди. В кавички, нали, смърди, но хубаво смърди. И тъй като при 50 лева безплатна доставка се получава и си поръчах една линейка, така или иначе нямах някаква по-сносна линейка. Тази се води, аз съм си поръчвала много листче от тях и ми харесва, на Ерик Краус линейка 15 см. Води се, че е от по-здрава пластмаса. Надявам се да не се чупи лесно. Това е, приятели.